Първият рунд на Рекът of the Ragnarok е един от най-скучните в цялото аниме, ако така мога да кажа. Той е между Лубо и Тор. Нека да направим един много сбит, така казано, анализ на целият рунд, ако така мога да кажа. Първо, нека да разберем нещата, които разбрахме от този рунд, от този епизод, от тези всъщност 3 епизода. Така първото, което разбрахме. Боговете не може да бъдат убити с нормални оръжия. Трябва да бъдат убити с дивайно оръжие. И Брухилда, нашата главна героиня, е дала на всеки един човек оръжие, което е дивайн. Само че от какво е направено? От нейните валкирии, по-точно от нейните сестри, които са валкирия, които притежават силата, се превръщат в оръжие с предени сили. Да, Лубо и Тор. Кои са те всъщност? Значи, за Тор, го знаете. Но кой е Лубо? Кой подявате е Любо, както аз вече го наричам до края на този? Любо е, така казано, героя, или файтъра, или уорера, нещо този сорт от тези трите на 13-те кингдома в древен Китай. Нещо от този сорт. Бил е много известен, бил е много добър генерал, бил е страшна килинг машин, войник и така нататък. Той накратко е нацепена батка с копие, с това копие. Джавалин копие, цемен също почти. Вид копие, най-така. Неговият бакграунд е изключително, ако така мога да кажа, скучен. Родил се като удохлапе, което е убило всичко. Станал е много силен, с убиване на много неща, с много силни неща. Станал е генерал, бил се с абсолютно всички, доскучално от живота, защото не може никой да го убие и най-накрая е решил да се обеси или по-точно накарал хората от Китай да го обесят, така казвам. Това е батата. Не съм загубил живота си, защото му е било скучно, реално гледам. Същата историята, макар и без умирането на Тор. Тор, неговата история е, че бил доста силен и убил някакви много бесни монстри, ако така мога да кажа. И му е било скучно и нямало какво да прави, реално погледнато. Това е историята на двамата. Само да кажа, Тор изглежда по този начин. Да, знам, че сте свикнали по този начин, но по този начин изглежда. Чернокоса има по-голям чук. Не този чук, не подявайте този чук, you fucking gay. Този чук, да, Мьолмира. Малко е, като го кажа, малко са му увеличили сайза, което не винаги е лошо, но понякога може да е лошо. Нека да поразгледаме техните сили, ако така, нека започнем с Лубо, защото неговата е най-проста. Значи, Лубо е straightforward, просто е силен с копие. Сега ви толкова мисля, че. Неговия ултимейт, каже Sky Eater. Представя това. Катализира много енергия, катализира много сила в една точка. Тази точка може да се разпростира в един слаш, който може да разцепи небето, т.е. да бъде много силно. И го използва във файта също Тор. Тор, неговото умение фаля чука си да се върши като бумеранг с благодарение на електричество. Окей. Неговия ултимейт на Тор, защото реално погледнато има два скила, ако така мога да кажа, е да се прави чукът, така казано, жив, и да бъде много по-силен, да може да е много по-бърз, така нататък и така нататък. В този файт хюменитето губят е доста тъпо и се надявах да спечели нещо този. Не се надявах. Аз реално погледнато повече симпатизирам на Тор в този файт, отколкото на Любо. Любо е, как да го кажа, много тъп характер. Съжалявам, просто няма кеф. Лубо губи по следния начин. След като защитава един от ударите на Тор, за да не го смаже. Ако се щупи краката, така казано, тя си коня си, който е най-добър му приятел, като каже най-сетне кончето участва в битката. Това ми беше най-епичната сцена, ако кажа, от този файт. И губи ръцете си, след като използва улта си. Губи оръжието си. Демек Валкирията е убита, умряла е. Щупена е, няма да се върне. Ще обясня после защо. Така. И той губи файта с обезглавяване. Това така казано. Тор го обезглавява, хедшотва го и както искате го кажете. И така завършва първия файт, първия рунд на Рекът of the Ragnarok с загуба на човека. Но нека да поговорим какво става след като някой човек или бог умре. Така, както аз обичам да казвам, в Рекът of the Ragnarok има пермадет. Пермадета означава това. Умираш и до там. Не можеш да се върнеш. Поне така казват в анимето. Не можеш да се върнеш. Твоята есенция като човек или бог отива в небето, в космоса, в това място, което не мога да му запомня името и не може да се върнеш по никаква форма, не може да възродиш. Което е доста интересна концепция, няма да лъжа. И реално е това, което трябва да се каже в този файт. Доста скучен файт, ако трябва да му дам оценка, бих му дал нещо от този сорт 3 или 4 или 5, 10, нещо от този сорт. Благодаря, че бяхте с мен и ме слушахте какви ти говоря. Аз бях Солджи. Чао и до нови срещи. Бай-бай и subscribe.